Вижте, събрах ви тук, за да ви кажа... затварям кафенето. Какво? Какво? С тези високи цени на продуктите вече не мога да плащам на персонала, а не мога да работя сама. Тоест, парите са главният проблем, така ли? Общо взето, постоянните проверки за чистотата, това бяха брокери, които оговорихме цената. Други ден подписвам договора. Други ден? Мисля, че мога да помогна. Идиот такъв. Тони! Направи това, което си мислиш. Моля те. Но това е мечтата на Кики. Не мога да я оставя просто и така. Не помниш ли какво стана последните пъти? По случайност. Представи си какво ще стане, ако използваш заклинание. Моля те, обещай ми да не го правиш. Добре, обещавам. Какво се случва? Нали другия месец има избори? Кандидат-кметът прави митинг. Искате ли злото да продължава да живее сред нас? Какво става? Ето го! Дяволът е между нас! Не се прави! Всички знам слуховете, че си заколяла мъжа си и си го заровила в двора. Да, от край време в къщата се случват много странни неща. И не се прави, че не знаеш за експлозиите. Дори имаме свидетел. Кажи, бай Стояне. Вярно е! Онзи ден, докато прибирах козите от пашата, видях да слизаш от планината с две момчета. Да, Кира. Все още нямам солидни доказателства срещу теб, но те наблюдавам. При само още едно поведение ще бъдеш прокудена от града. Вие сте ненормални. Не ме занимавайте повече с глупости. Видяхте ли? Казахме истината в очите и тя избяга. Точно както правят вещиците. Вън на дявола! Вън на дявола! Кики не може да затвори сладкарницата. Та това е мечта. Аз мога да й помогна, но как да разбера, че това е правилното нещо? Добре ли си? Да, не. Кажете на класната, че имам комоцио и сътресение. Ще ви звънна по-късно. Влизайте. Радвам се, че дойдохте, защото измислих най-гениалният план. Леле, какво си направил? Затова ли си тръгна от училище днес? Кажете му, че няма да стане. Какво сте намислили? Вижте, Леле ще затваря сладкарницата. Парите не достигат. Аз мога да направя пари с заклинание. Книгата, която баба ни показа, има точното нещо. Първият път, когато използва това чудо, едва не затри цял Криводол. А миналата седмица едва не затри мен. Да, твърде рисковано е. Нека помогнем на Леля ти по друг начин. Не, това е единственият начин. Затова ви извиках. Ако нещо се обърка, заедно ще можем да оправим нещата. Знаете, че не можете да ме спрете да го направя. С или без вас. Какво трябва да направим? Да, но това не се обърка. Наистина ли си сигурен? Ако искаш да спрем. Започваме. Важно е да мислите само за това, за което е заклинанието. Думите не са толкова важни. Ясно? Когато едно нещо е прекалено малко, за да е достатъчно. Когато нещо не достига за всеки. Ра, богът на слънцето, ще се яви със силата, която тече в скиптъра. Ще удвои хляба, за да има за всеки. Ще увеличи виното, за да може всеки да го пробва. Ще удвои и моето желание. О, Ра, чуй ме и... върни Лидия! Не! Парите! Удвои парите! За какво си мислехте?
Не сме се виждали отдавна. След 50 години Фонзи затвори хубаво отново да дишаш въздух. Но теб няма да дам този шанс. Качвайте се! Карай към Криводол! Само баба ще знае какво да направим. Не! Първо ми обясни какво се случва. Каква е тази, която ви нападна? Какви са тези експлозии? Ами, намерих този скиптър в къщата на Криводол. Оказа се, че е магически. Исках да помогна на Кики и... Кога мислеше да ни кажеш? Хора, не е време за караници. О, не. Аз ще се справя. Аз обърках нещата. Отивате при Кира, нали? Откъде я познаваш? Значи тя не е това, за което се представя. Бензинът свърши. Слизайте! Трябва да стигнем до баба бързо! Хайде, побързай! Къметът е прав. Онази вещица Кира трябва да изчезне. Да, помня, Трифон, допреди тя да го съсипе и заколи. Ей, вие двамата, как може така да клюкарите баба ми? О, ето ги тройчетата на Кира. Моля? Мери си приказките! То ни стига. Имаме си достатъчно проблеми на главата. Не ни трябват още. Не сме приключили. Всички се събират. Нещо се случва. Трябва да събудим кмета. Спрете. Искам да говоря с баба насаме. Марката е стълга с Бабо? големи печалби в дяловете си в цялата страна. До няколко месеца може дори да създаде монопол на пазара, което би... Какво правите тук? Вече и аз не съм сигурен. Бабо, познаваш ли Лидия? Моля? Откъде знаеш това име? Значи я познаваш. А какво ще кажеш за дядо? Селените говорят, че си го убила. Не ги слушай. Това са лъжи. Сега разбирам защо беше толкова притеснена, когато намерих скиптъра. Притесняваше се мърсните ни тайни да ни излязат наяве. Веднага млъкни. Не знаеш за какво говориш. Аз не, но гражданите знаят нещо, което ние не. Млъкни. Не! Имам право да знам истината. Да знам истината за теб. Истината за скиптъра. Истината за Лидия. Истината за дядо!